приятели, аз съм Христо Ченов. Темата на днешното видео е как всъщност да подобрим нашите тренировки. Ще ви представя 3 сигурни начина, с които вие веднага да може да приложите към всяка една тренировка, без значение какъв е тип е тя, и да подобрите вашите резултати. Също така, ако все още не сте се абонирали за канала, може да го направите, ако желаете, като натиснете бутона за абониране. Нека не губим повече време и да преминем към първото нещо, което може да направите. А именно това е да се стараете да станете по-силни. Имайте предвид, че когато станете по-силни в дадени движения, това е индикация, че вие прогресирате и всъщност вашите тренировки върват добре. Какво ви предлагам? Без значение каква е тренировката, във всяка една тренировка си изберете едно упражнение, което вие да се опитате да подобрите резултатите спрямо предишния път, когато сте го правили. Не във всяко едно упражнение, само в едно упражнение, и по този начин, като минете следващата тренировка, опитате в друго упражнение да подобрите резултатите си. Какво ще получите по този начин? Първо, няма да се отекчите, а ще гоните всеки път различна да бъде вашата цел в тренировката. Старете се всички упражнения да ги направите добре, но в едно се опитайте наистина да се надскочите. Това е индикация, че вие всъщност се подобрявате. А когато станете малко по-силни, значи всъщност всичко се подобрява. Също така това ще е добре за вашата мотивация, защото ще имате цел във всяка една тренировка и това ще ви пази да винаги да ходите с желание на тренировка, защото когато имате добра ментална нагласа, всяка една тренировка ще се изпълни по-добре. Имайте предвид, когато станете по-добри в едно упражнение, това неминуемо влияе малко повече и на другите упражнения, те са неминуемо свързани заедно и ще се подобряват. Така че това е първото нещо, което може да направите. Сега преминаваме към втората стратегия, която може да приложите и която е важна. А именно да прилагате упражнения, които са улатерални. Какво имам преди? Това са упражнения, които да изпълнявате, да се фокусирате върху едната част, после върху другата част. Защото по-голяма част от упражненията се изпълняват едновременно с двата краника. Дали с двете ръце или с двата крака. Клекове, лицеви опори, лежанка, рамени преси. Имайте предвид, че всички хора винаги едната част е винаги малко по-силна. С течение на времето този дисбаланс се засилва и това ще ви ограничи във времето, защото винаги по-слабата част в даден момент няма да получава достатъчно натоварване и ще ви спъне наистина в истинския прогрес. Освен, че ще може и да се контузите. Разбира се, чисто визуално ще се получи асиметрия. Какво трябва да правите? Изпълнявайте винаги в програмата си поне едно упражнение, което всяка ръка да изпълнява самостоятелно упражнение. Дали ще е за бицепс сгъване, дали ще е за трицепс разгъване, дали ще са рамени разтваряния в страни напред. По този начин вие ще дадете достатъчно равно натоварване, естествено с еднакъв брой повторения и тежести за всеки ръка или крак. Може да правите напади, качване върху степ, напади назад, бедрено разгъване с един крак, бедрено разгъване. Това е един много добър начин да запазите баланса в тялото си и да прогресирате наистина добре. И последният съвет, който бих ви дал, е да тренирате умно. Много хора асоциират, че добрата тренировка е тежката тренировка. Не се старайте всеки път вие да се раздавате на макс и да се прегаряте и да мислите, че това е по някакъв начин застраховка, че сте направили добра тренировка. Вашето водещо нещо е всъщност да подобрявате техниката, да подобрявате резултатите си, да имате обратна връзка, че правите нещо полезно, и обикновено човек не може да се излъчи. Когато е направил добра тренировка, той го знае. А просто да се уморите, вие може да го направите с различни хаотични упражнения, които реално погледнато, ако не са подредени във времето, в седмиците, в дните, те няма да ви дадат никаква нагласа. Това е все едно да се опитате да построите дадена къща, като сложите няколко тухли на едно място, следващия път сложите на друго място, вместо вие всъщност да ги налагате една върху друга. По-хубаво слагате всеки ден по една, но на правилното място, колкото да слагате една копчина на едно място и после една копчина на друго място и да мислите, че сте свършили добра работа. Това е също и с мускулна тръска. Не винаги, когато имате мускулна тръска, сте направили добра тренировка, и обратното. Не винаги, когато нямате мускулна тръска, това означава, че не сте направили. Напротив, трябва адаптацията да става постепенно да се адаптирате към дадена работа и после да преминете към следващото ниво. Така че това е третия много сигурен индикация, всъщност да анализирате тренировките. И затова винаги се старайте да си имате обратна връзка, учете се, дръжте мотивацията си на високо ниво, използвайте тия 3 съвета, още в следващия път ще видите реални резултати. Аз съм Христо Ченов, желая ви успех, до скоро!